Вие не сте никакъв клас и никакви приятели. За нищо не става. Я внимай, какво говориш, бе! По-слабите ги тъпчете, а за по-силните плетете интриги. Ти ли си Димитър Стоицов? Татко! Отивай в колата и ме чакай там. Сополак! Татко! Татко, добре ли си? Татко! Кои от вас са чували думичката форум театър? С какво свързвате думата форум? Комуникация. Комуникация. Нещо друго? Форум? Обсъждане. Други асоциации? Трибуна. Точно така. Всички тези неща имат нещо общо с това, което ще покажем, защото наистина нещото няма да остане само тук на сцената. В него ще вземете активно участие и вие. Но в сцената имаше много моменти, които доведоха до този негативен финал. Според вас имаше ли един много основен момент? Кой беше този момент, в който нещата, ако някой се беше държал по по-различен начин, и този някой, нека да бъде нашия главен герой, Ани, ако тя се беше държала по различен начин или беше направила нещо по-различно, нещата нямаше да стигнат до тук. Сцената с бащата. Сцената с бащата, казва Поли. Да. Какво можеше нещо по-различно да има там? Да има различно общуване. Да има различно общуване. Ако видите, че Ани прави нещата не точно както трябва, че тя пристъпва някаква граница, че тя предизвиква някаква верига от реакции, дигнете ръка и кажете стоп. Много внимателно следете и вижте кои са моментите, в които комуникацията можеше да бъде възстановена или можеше да се получи между тях, а не се получи. Готови ли сте? Начало. Здравей. Здрасти. Вечерята ти в хладилника. Ами, аз не съм гладна. Така ли? А къде беше до сега? Как къде? На училище? Училището е до 7, а сега е 9. Добре, бях на кафе с приятелка. На кафе с приятелка. И това ли ще ми забраниш? Струва ми, ще се държиш леко невъзпитано, Ани. Съжалявам, татко, просто ми е леко тъпо. Добре, кажи ми какво има. Искам да се махна от този клас. Защо? Преместихме те там само преди 3 месеца. Просто така искам да се махна. Трябва ли да си има причина? В живота не винаги можеш просто да се махнеш. Добре, има идиоти. Виж какво? Идиоти са навсякъде и ти трябва да се научиш да се справиш с тях. Благодаря за съвета отново. Ама чакай сега! Седни, нали си говорим? Да, Струва ми се, че криеш нещо от мен. нищо не крия. Нищо значи. Пак си говоря с майка си по скайпа, нали? И това ли ще ми забраниш да говоря със собствената си майка? И хубаво! Тя ни изостави, Ани! Ани! Не мислите ли, че товарите 14 годишни деца с доста така отговорност те да поправят родителите си? Не товариме нищо, обаче когато имаме такъв проблем, какво правим? Ми трябва да намерим решение. Но готови Ами аз решения точно за това питам. Аз не казвам да направим нещо нереално в тази ситуация. Не казвам да се държим като по филмите, но ви питам. Ани има нещо, което иска да каже. Има нещо, което иска да накара баща и да... Тя иска баща и да направи нещо. Да, и затова аз не смятам, че Ани трябва да бъде променената, а бащата. Кой може да промени бащата? Тя трябва да се нагоди според ситуацията, защото ако тя не се нагоди, няма как нещата да се променят. Ти чува ли си за такива бащи? В смисъл, такива бащи има ли в живота, които много не те чуват? Да. Би ли искал да пробваш как да накараш един такъв баща да те чуе, така че да бъде реално за тебе? Не ни интересува сега нито камерата, нито живота, нито сериала. Така както го чувстваш ти. Окей ли си да пробваш с този костелив орех? Сега на сцената. Така, нека да преповторим ситуацията и да видим какво може да направим с този човек. Начало. Здрасти, вечерята ти в хладилника. Аз не съм гладна. Бях на кафе и там ях с една приятелка. Добре, аз тогава защо ти готвя всеки ден?
Ти ми изготви, обаче аз реших да отида на кафе и така и нямаше. Защо не ми се обади? Просто забравих. Просто трябваше да тръгнем и... Нали сме се разбрали? 8 часа вкъщи. Да, извинявай, не трябваше. Как мина в училище? Имам си проблеми. Съучениците не ме приемат. Аз чувствам като аутсайдерка в класа. Никой не ме разбира. Те са отвратителни. Добре, говоря ли с класния? Нещо да направи. То класната ми е една. Тогава искаш ли да дойда до училище, да видим какво може да направим? Ами да, бих искала, понеже като отидеш в училище, направиш се оплашиш. Няма такова училище. И класа ми с тези момичета там. Да те преместим тогава. Аз искам да се преместя там. Добре, утре ще поговорим и ще видим къде ще преместим. Да, аз между другото коментирах това нещо с майка ми. Скайп. Тя не ме разбира. Добре, нали те помолих да не говориш с нея? Тя ни застави, отиде си. Да, знам го, но Има тя си си друго дете. не става майка, въпреки всичко. Добре, както решиш. А и ти не можеш да бъдеш майка. Смисъл, ти си ми баща. Ти някои неща не ги разбираш, да не говорим за проблемите с едно момче. Какво момче? Благодаря. Така, искам само да напомня на публиката, че когато сме в тази ситуация, ние не мислим за това какво е реално, защото това не е театър, а това е ситуация. Тоест това, което отвътре ни идва като стратегия, това е нещо. Така, ти влезе в ролята на това момиче, поиска нещо и направи нещо. Какво направи ти? Кое беше по-различното? Какво пробва? Аз казах какво искам. Ти каза какво искаш. Да. Как го каза? Директно ли тата аз искам или... Не обясних как се... Обясни как седят нещата. Аха. Така, значи твоята стратегия е да си кажеш всичко. Да, то така не Според тебе Никой това... няма да се замисли какво искаш, защото ти Така. сам ми го кажеш. А кое ти беше трудно? Имаше ли трудно? Нещо? Имаше ли нещо, което ти беше трудно в общуването с баща ти? Не? Той се държа по... По-добре, като вече разбра какво искам. Ага. Той ще Тоест, направи. ти усети, че това работи с този Да. човек. Ага. Вече ти като дъщеря ще пробваш и пак по този начин. Добре, благодаря. Понеже времето напредна, на мен ми се иска да все пак да видим още една сцена. Дайте някакъв друг момент, който беше по-ключово тя да се държи по по-различен начин и да направи нещо по-различно. Така че нещата пак да потръгнат в по-добра посока, по-положителна, да нямаше един лежащ, един в затвора накрая.